Добър ден! Днес имаме удоволствието от King България да ви представим един американски автомобил Mercedes GL55 с мощност 388 конски сили, произведен 2010 година, с монтиран газов инжекцион King 8 цилиндъра OBD. Рейките, които монтирахме, са Valtec 30 с повишен ход на работа, монтирани много дискретно под компютъра на автомобила. Изпарителът, който монтирахме, е Magic с мощност до 450 конски сили, супер мощен и супер подходящ за автомобила. Компютъра, както казахме, е King 8 цилиндъра OBD с постоянна OBD връзка и корекция на горивото до 25%, зависимост колко гориво изисква автомобила. Също така има изчистване на чек лампата, ако случайно светне. Филтрите са монтирани на много лесно за смяна място и е лесна тяхната по-нататъчна поддръжка. Копченцето по избор на клиента е монтирано в купето на автомобила на удобно за виждане място с показания на нивото на него. Зарядното се намира в капачката на резервара и с адаптера става лесно зареждането на самата газ. Бутилката се намира в нишата за резервната гума и е с общ обем 60 литра. Чисто събира 48 литра газ. С тях автомобила минава средно около 300 км, което е много добър разход за този огромен автомобил. Цената на системата е 2500 лева и се изплаща за приблизително 12 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ведраре.